От Петя Желева ни очаква, за да ни разкаже малко повече за тази практика във Франция, която цели да намали инфлацията и порочните практики на производителите и доставчиците. Петя, давай ти с подробностите. Не знам дали успя да чуеш доцент Станчев, но той казва, че този подход не е нито добър, нито възможен. Какво обаче се случва от гледна точка на властта и решенията, които взима властта във Франция? Добро утро! Не знам доколко е разумен, но е възможен, защото вече се прилага от тази седмица. Всъщност най-голямата търговска верига във Франция, най-популярната с най-много магазини, която е и най-борещата се срещу инфлацията, тъй като много често, вие ще видите и от кадрите, които съм изпратила, там почти всяка втора, трета стока е с етикет или за това, че цената намалява, или че има промоция 1 за 2, 2 за 3 и така нататък. Така че те постоянно правят промоции. Много атрактивен играч са на пазара и това е добре, защото това е най-предпочитаната търговска верига в Франция. И понеже нека кажа в аванс, че миналата седмица френският финансов министър обяви, че от януари са постигнали договорки, т.е. търговци и производители, да замразят и да блокират цените на 5000 продукта от ежедневието. Става въпрос и за козметични, и за хранителни продукти, които ползваме всеки ден. Така че чувствително ще бъдат намалени техните цени от януари. Това е голямо постижение, за което се водиха дни на тежки преговори. Но още тогава финансовият министър заяви, че големи международни компании са отказали да сътрудничат, т.е. отказали са да бъдат в полза на френският потребител. Точно тогава френският министър на финансите ги обвини, че те не правят възможното, за да помогнат и за да подобрят начина и стандарта на живот на френският потребител. И така започна тази борба, след като бяха блокирани тези продукти, след като големи френски вериги вече обявиха, че те са намалили част от своите продукти, защото цените на суровините са спаднали. Нали? Това беше спекулата през последните месеци. Заради войната говорихме, че суровините са се увеличили, но сега тези суровини чувствително намаляват. Но пък очевидно големите производители не желаят някой от тях да намалят цените си. Затова френското правителство прибягна до тази засрамяваща марка, с която ще се лепят стикери. Аз вчера бях в един от големите магазини, които ще прилага тази мярка. Ще видят и зрителите от кадрите. Успях да снимам тези срамни, така да ги нарека, табелки, на които буквално преведено ще ви кажа, че пише: обемът и теглото на този продукт се е понижило, а цената от доставчика се е повишила. Тоест по този начин да принудят едва ли не самия производител да се замисли дали пък не трябва да преосмисли цената, на която продава. И въпросната голяма френска търговска верига твърди, че това ще продължи, докато действително производителите от тези големи международни компании не преосмислят своите цени. А в същото време много масирани и масивни акции и промоции можем да открием точно в тези магазини. Ще видите сега и от табелките, но аз исках да кажа, че всъщност тук говорим за един съвсем различен и нов тип на инфлация, който, разбира се, не е новост за световното потребление. Наблюдава се все повече и за Франция се говори, така наречената шринкфлация, или преведено от английски свиваща се инфлация. Какво означава това? Че производителят твърди, че е намалил цената на даден продукт и минимум я е запазил, но всъщност това, което клиентът не вижда, защото никой не ходи да проверява грамажът на опаковката, когато купува нещо, т.е. цената на килограм се е повишила или в най-добрия случай запазила, но пък се е понижило теглото върху опаковката. Ето за това потребителят може би вече трябва да започне, т.е. да има тази култура да следи, защото това е така наречената се свиваща инфлация, увеличават се цените, но в същото време с минимални количества, с минимални размери се намалява теглото. И тук местни потребителски организации призоваха, че сама по себе си тази практика не е незаконна, стига производителят да упоменава, че теглото или обемът на даден продукт е намалял, но пък
тъй като клиентите нямат тази практика да гледат. По някакъв начин това се счита за измамна практика. Ще ви дам само няколко кратки примера. Разбира се, ние нямаме право да назоваваме имена на определени марки. Но ето, например, бутилка на студен чай, една от най-популярните марки, без захар, с вкус на праскова, от литър и половина. Литър и 25. Това пък в същото време е довело до 40% ефективно увеличение на цената на литър. Друг пример. Детско мляко, също на един от много големите световни производители. От 900 грама се е свило до 830 грама. И така с много други продукти, с една от най-обичаните от потребителите марки сладоледи, които също от 350 грама се свиват до 320 грама. Виждате, говорим наистина за незначително свиване на обема или на количеството на даден продукт, което наистина клиентът не забелязва, но ето така се маскират цените, така че може би съветът ни към нашите зрители е, освен с всички останали неща, с които трябва да се съобразявате и с качеството на продуктите, бъдете внимателни и с това, когато купувате, за да си давате реална сметка дали наистина цената на даден продукт е намаляла или се е запазила или пък се е увеличила, защото понякога говорим за 100% увеличение на цената на килограм на даденият продукт, която клиентът не забелязва по този начин. Благодарим ти, Пете, за тази информация. Тепърво ще разговаряме и анализираме този подход на Франция и тук у нас, защото да, както каза и доцент Станчев, имаше такива опити от властта у нас, служебната макар и такава, да овладяват цените и този скок, който наблюдавахме преди